Въоръжен грабеж в София. Рано тази сутрин четирима въоръжени и маскирани са нападнали инкасо автомобил в района на столичен мол. По информация на Нова, извършителите са избягали с автомобил с фалшиви украински номера. А малко по-късно стана ясно, че разследващите са открили две опожарени коли в квартал Кръстова Вада, за които се предполага, че са на грабителите. Ивелина Николова работи по водещата ни тема. Ивелина, каква е последната информация, с която разполагаш и стана ли всъщност ясна вече сумата, която е взета? Здравейте от столичния мол на околовръстното шосе в София. Не към този момент няма яснота каква е сумата пари, която е била открадната от инкасо автомобила. Всичко се разиграва тук на паркинга на мола. Инкасо автомобила става на територията на столичен мол на околовръстното шосе в София. Касовът автомобилът е бил тампониран или по-скоро пред него. Сега към този наистина забележителен случай с забележителна сума, открадната от инкасо автомобил. Става дума за над 5 милиона лева, които бяха откраднати вчера. Рано сутринта беше, струва ми се. По е това време? Да. Рано сутринта. Крайна сметка полицията издирва 4 души, не знае кои са или поне последната информация, която имаме, че не знаеха и кого търсят. Какво е направило възможно такава... Имаше такъв сюжет в подприкритие, да. ...на рекордна сума да бъде открадната. Затова ще говорим с Здравко Дерелиев, който е експерт по охрана и сигурност. Здравейте. Да. Здравейте, добро. Здравейте и добре дошли. Малко се знае за конкретната ситуация, но двама души в инкасо автомобил... Само чингета ги правят тази работа. Ако гледаме правилата, вие ще припомните някои от тях, как е възможно това да се случи, ако стои единия заключен отвътре в кабината на водача с запален двигател, с връзка по радиостанция с други колеги, ако нападнат колегата му, защо не тръгва, как е станало според вас? От малкото данни, които има по случая към момента, и ние ги така, подобно на вас през медиите ги научаваме, от вас всъщност, става ясно, че в конкретния случай автомобил е бил блокиран чрез спиране напреко на един автомобил отпред и на един автомобил отзад. Т.е. възможността този автомобил да дори с запален двигател да тръгне и да се изнася, в тази ситуация е било невъзможно. Вярно ли, че тези автомобили имат поставен отвор за стрелба отвътре? Така е, така е. Всеки един такъв автомобил има, инкасов автомобил има така наречените абразури. Или там. А е бронирън? Не могат да те застрелят, ако си на мястото на водача, на шофьора? Да. Защо тогава се напуска мястото, според вас? При какви обстоятелства? Ами, като цяло не трябва да се напуска този шофьор, не трябва да напуска мястото си. Той и всички, които са вътре към момента на нападението, нали, те могат да бъдат шофьори, един охранител, другия да е отвън, могат да бъдат само шофьора да бъде вътре. Ако убиват колегата му, какви са правилата? Трябва ли да излезе да му помогне или трябва да стои вътре? Да пази парите. Да ви кажа, разписано правило. Да ви кажа. Сериозни въпроси задават между другото. Сериозни въпроси. Точно в тая дълбочина правилата няма. Хич не е голяма тая дълбочина. Това е първото, което ти хрумва. Така е, така е. Въпросът е, тук е въпрос, според мен, на човешки фактор и е въпрос на човешко решение в тази ситуация. Когато вие виждате, че колегата ви, който отвън е нападнат и започва да го малтретират, ще имате ли сърце въпрос да седите вътре? Той според вас шофьора е излязъл, тук отключил си отвътре, е излязъл и така. Той е отключил, няма друг начин. Отключил, със сигурност е отключил, за да го изведат. Нали, дали е излезнал или в момента, в който е отключил, те са го извадили, образно казано, от колата, това нали, не става ясно. Те колко човека са били? Двама. По принцип, по двама ли трябва да бъдат? Значи минимум трябва да са двама, т.е. охранител и шофьор. Минимум два. 5 милионки, двама души. Тоест, какви умения трябва да бъдат тия хора? Какви хора се назначават на такива позиции? Ами, значи, има си вътрешни правила. Значи, наредбата, която касае превоза на ценни пратки и товари, която до 2018 година беше самостоятелна наредба. От 2018 година всъщност е част от една по-широка наредба, която регламентира всички охранителни дейности. Но без значение това, тази наредба не е в състояние да регламентира до най-малък детайл всичко. И наредбата дава възможности всяка една охранителна фирма, осъществяваща подобна дейност, да създаде ред от вътрешни правила. Сама нали? Да си напише критериите, да. И правилата. Така е. Еми критериите, правилата... Те тия пари 100% са застраховани. Не точно, те критериите са ясни, но самите правила, самата тактика и стратегия как ще се изпълнява нали, тази инкасова дейност е въпрос вече на
дава се възможност фирмата сама да, тези неща. Ако нямаше кеш, нямаше как да стане. Само това ще ви кажа. Ако парите ни всички беха на карта, нямаше да има толкова битова престъпност. Та да си ги организира. Да. Моля? Щеш да има виртуално. Там е много сложна работа. Да ги, и съответно, но те подлежат на контрол на МВР. Да. Кажете, според вас, такъв удар може ли да се направи без вътрешна информация, без помощ отвътре? Питам не случайно, защото сме имали назад в времето примери, когато става дума и за инсценировки включително. Най-големия предишен обир на 1,5 милиона беше извършен от човек, който управляваше инкасо автомобила. Точно. Просто беше пратил колегата си някъде, точно, примерно да, за сандвич. Да. Може ли, да, без... Може ли да е инсценировка и може ли без помощ отвътре? Да ви кажа мое лично мнение, нали, не мога да кажа как се случват нещата, но мое лично мнение е, че винаги има информация, някаква информация отвътре. Доколко тя е подробна, доколко нали, на база на тази информация после самите престъпници извършват едно дълго наблюдение на самия процес, на самия на конкретния инкасов автомобил, защото когато се правят подобни въоръжени грабежи, те преди да се планират, имат за цел конкретен инкасов автомобил, обслужващ конкретни обекти, нали? Защото горе-долу се знае кой инкасов автомобил обслужваш. Тоест, като се има предвид кои са обектите, които обслужва даден инкасов автомобил, може да се предположи и какви суми вози. 5 милиона не е ли много да са в такава кола или не? Ами не, защото, не, защото този автомобил в случая е обслужвал банкомати, като, значи, 10 на банкомата са... Е, колко има в един банкомат? Ми, могат да стигнат до 400 хиляди. 400 хиляди в един? Да. Не е ли по-безопасно да... 400 хиляди? Да удариш 5 банкомата, отколкото един инкасов автомобил, ако го смятам в печалба. Ами аз да ви кажа, тук в случая кражбата не е типичната кражба върху инкасов автомобил, както до сега е било, защото обикновено върху инкасовите автомобили кражбите бяха свързани с това, че се взимат едни пликове, а тук се взимат касети, които обслужват банкомати, които допълнително трябва и да се разбият. Мога да ви кажа в конкретния случай, да кажем, какво е можело да се предприеме и какво не се продължава да не се предприема. Така, по отношение на банкоматите. Значи, има както европейски норми, така има и европейски практики. Якорпи си играли, пичвете. Да. Които дават възможност всички банкомати и касетките в банкоматите, независимо дали те са в самия банкомат или се пренасят от инкасо, да бъдат защитени чрез така наречените умастиляващи системи. Ми на места по банкоматите има такива надписи, да, че има такава система. Ами да ви кажа, това не се наложи като масово. Само надписи. И какво ще стане? Значи, ако тези касетки бяха снабдени и оборудвани с умастиляващи системи, кражбата им щеше да бъде безмислена, защото при разбиването на самите касетки парите щяха да са умастилени. А тия касетки, които са в банкоматите и с които инкасото пренася, едни и същи ли? Едни и същи са. Тоест, вашето предложение винаги да бъдат тия касети подготвени с тази система за умастиляване. Значи, това е една препоръка, това е една възможност фактически, която ако бъде... Да, защото ако се унищожат те пари, просто се напечатват нови, няма никакъв проблем. Тази възможност бъде така ползвана от банките, нали, това е решение единствено и само на банките, защото това представлява един допълнителен разход за тях. Друго, което може да направи? Или това е друго, което може да се направи, принципно да ви кажа, охранителният бранш, за съжаление, е бранш, в който възнагражденията продължават да бъдат най-ниските възнагражденията. Сигурно сме по-зле и от бранша на чистачите, откровено казано. Тоест, работи се на минимални или малко над минималните работни заплати. Да. Тоест, работи се на минимални или малко над минималните работни заплати. Даш на някакъв човек да кара 5 милиона лева, плащаш по 700 на месец. Е, това е. Да. При такива нива на плащане, нали, при такъв стандарт, можете да си представите какви хора, нали, могат да бъдат наети и как тези хора ще бъдат обучавани, и въобще всички знаем за този проблем. Трябва да работят с много пари. Как да не си вземеш? По-високи заплати, по-високи критерии, трябва да бъде логиката, според вас. Да. Добре. Благодаря ви. Много разумно предложение. Всички касети да са с умастиляваща система. Така и за банкоматите важи това, и за инкасо. И да ви кажа, това в европейски план се решава от застрахователите. Тоест, когато застрахователите преценят, че прекалено много
много се плаща. Вие, защото банките, реално погледнато, за банките е голямо неудобство един такъв обир, но истинските потърпевши са застрахователи. Защото трябва да платят накрая. Обаче, ако се окажат пробиви в охраната, пропуски в спазването на правилата за безопасност, застрахователите пак ли плащат? Те застрахователите по принцип в България трудно плащат, но... А сега тази сума ще се възстанови ли според вас? Според мен, да. Защото в случая застрахователят трябва да плати на банката, няма по-според мен по-хубав клиент за един застрахователя. Ни тогава не трябва ли пък наистина да има ограничения в сумите, които се превозват на куп? Ако на три части ги пренасяш, риска е по-малък. Не трябва да се случва това като практика, което се случва по света. Застрахователя да поставя предварително критерии как трябва да се охранява даден обект, не само в областта на инкасото, и в физическата, и във всичко останало. Тоест той да участва в тези критерии, кой обект, в зависимост от неговия риск. Добре. Добре, благодарим ви. Благодарим ви. Бах, нищо не съм чул за това.